Енергийният шал от Фухерб е грижа за вашето здраве, комфорт, елегантност. 3 мъдрости за запазване на здравето са обединени с съвременната наука и техника. Поливлакно и германий са основата на шала. Техният баланс е подбран с прилагане на внимателен научен подход. Енергийният шал ще ви защити от студа и ще се погрижи за вашето здраве. Натуралното органично германиево влакно е нов тип влакно. Подобрява състоянието на кръвоносната система. Ускорява обмяната на веществата, активира хистоцитите. Премахва умората и напрежението. Облегчава проблеми в областта на раменния пояс и гърлото. Укрепва имунната система и забавя процеса на стареене на кожата. Енергийният шал ще се погрижи за вашето здраве. Той е универсален. Ще изглеждате прекрасно с него по всяко време на годината.